Здравейте хора, ние сме България, ново Цуки си. Днес, как сте видяли от загледанието, си говорим за Девилпроц или на български преведено дяволските плодове в One Piece. И нека започваме. Дяволските плодове са мистериозни, отличителни плодове, разпръснати по целия свят. Известни с това, че постоянно дават на ядещите си свръхчовешки сили и също толкова постоянно неспособност да плуват. Само с едно забележително изключение човек може да придобие силите само на един дяволски плод и да оцелее. Всеки дяволски плод дава специална сила на всеки, който го изяде. От най-простите възможни сили, като например разтягане като гума, до сили способни да причинят мащабни разрушения, като създаване на земетресения. Всеки дяволски плод е уникален и няма друг като него. Дяволски плод, който да има същата сила като друг. Тези плодове са общо групирани в три класа. Зоон, който позволява на потребителя да се трансформира в животно, както и в животински хибрид. Логия, която дава на потребителя силата да създава, контролира и трансформира тялото си в естествен елемент. И парамесия, която предлага всяка една от широк набор от странни способности, които не се вписват в другите две категории. Зоон е един от трите вида дяволски плод. Този тип дяволски плод позволява на потребителя да се трансформира в животински вид, желание или в междувидов хибрид. Дяволските плодове от типа зоон дават възможност да трансформира в определен животински вид. За разлика от парамесия или логия Девилпроц, зоон се каже, че имат собствена воля, дори преди консумация. Като цяло дяволският плод от типа зоон предоставя на потребителя три основни форми, които могат да променят по желание. Човешка форма, естествена форма на потребителя преди консумацията на плода, или накратко казано форма човек-звяр. Хибридна форма, съчетаваща характеристиките както на първоначалния вид на потребителя, така и на вида даре с плодове. Тази форма може да бъде доста необичайна, понякога по странен начин, когато потребителят става много по-голям по размер. Форма на звяр, форма в която потребителят е напълно трансформиран във вида даре с плодове. По-голямата част от дяволските плодове на зоон идват в различни групи, известни като серии, диференцирани конкретно видове класификации, известни като модели, като например Хито Номи на Сенгоку модел Тайбусо, Хито Номи на Чопър и Хито Номи на Луфи модел Ника. Плодът на Сенгоку също е уникален сред зоон, с това, че вместо да го превръща в живо същество, той го трансформира в душевна златна статуя. Друг ефект, наблюдаван при много различни, макар и не всички потребители на зоон, е, че когато са в хибридно състояние на получовек, полуживотни, те стават по-големи, отколкото обикновено са дори до гигантски размери. Логия е най-мощния от трите класа дяволски плодове. Силата на логия позволява на притежателя си да трансформира тялото си в елемент от природата по желание, както и да го създава и контролира. Плодовете на логия, безмитичните зоани, са най-редките дяволски плодове. Тези с сили на логия могат физически да се трансформират в конкретен елемент от природата. В допълнение към създаването на споменатия елемент от тялото си в почти безкрайни количества, които да контролират както пожелаят, като например Кизаро, Акайно, Аокиджи, Крокодайл, Смолкър. Тези с сили на логия могат физически да се трансформират в конкретен елемент от природата в допълнение към създаването на споменатия елемент от тялото си в почти безкрайни количества, както да контролират както пожелаят. Аспектът на телесната трансформация на логия служи за разграничаването им от хибридните типове дяволски плодове, особеностите на парамесия, които позволяват генерирането на субстанции. Такива парамесия позволяват само да създавате, а не да ставате съответни субстанции. С изключение на едно известно изключение, обозначено като специално за този вид, е канон логия. Телата, трансформирани чрез способността на логия, са напълно неуязвими за повечето атаки, тъй като когато бъдат ударени и по този начин издухани от форма, те просто ще се преобразуват без никакви щити и привидно автоматично. Това се отнася както за тъпи, така и за наранявания с остра сила, както и за отрязани крайници и обезглавяване. Ями Номи е специален плод на логия. Различен от неговата трансформация на темнина, не се основава на естествено срещащ се елемент, а по-скоро приема формата на черен дим, който най-много прилича на тъмнината на черна дупка. Потребителят не може да се направи неуязвим за вражески атаки, тъй като черните дупки поглъщат всичко, което се доближава до него. Вместо това потребителят има способността да анулира силите на дяволския плод на други потребители, тъй като те могат просто да
поема от способностите на своя враг. Парамесия може да бъде поставена в три основни категории: промяна на тялото на потребителя, манипулиране на околната среда и генериране на веществото. Някои плодове попадат в една от тези категории, докато други попадат в някаква зависимост от употребата. В допълнение съществува специален подклас от плодове от типа парамесия, известен като спешъл парамесия, който дава способности извън тези на обикновената парамесия. Наскоро съставянето на Artificial парамесия беше открито от доктор Вегапъл, използва си Lineage Factor, истински потребители на парамесия. Въпреки това, за разлика от плодовете тип Zone, самите плодове тип парамесия не могат да бъдат създадени напълно изкуствено, само способностите могат да бъдат копирани. Интересното изменение личи не от плодовете на парамесия и в много форми. Някои плодове ще променят трайно състояние на тялото на потребителя, ползвайки на потребителя да използва способността по всяко време, без да е необходима умствена команда. Например, потребител на Гомо Номи винаги ще има гумено тяло, дори да не може да използва способността си за дяволски плод, той все още се разтяга, ако бъде въздействан от външна сила. Парамесиите, манипулиращи околната среда, позволяват на своите потребители да постигнат естествен ефект върху района около тях. Някои от тези плодове работят само върху живи организми, някои върху неодушевени предмети, а трети еднакво добре върху всички. Много от тези потребители могат да променят нещо или някого около себе си, като просто го докоснат, докато други могат да произведат определено вещество, което се използва за постигане на желания ефект. Например, потребител на Номи забавя нещата, като ги ударя с фото на ночи, докато Тама използва Киви Номи, като издърпва парче Киви Данго от тялото си и го храни на животно. Няколко плода могат да създадат специална зона, която тяхната промяна е засила, като например Опе Номи и Наги Номи. И накрая някои плодове на парамесия са способни да генерират специфично вещество. Много от тези сили наподобяват генерирането на субстанция на потребителите на нология, позволявайки на потребителя да създаде почти неограничено количество от своята субстанция и да я оформя по желание. Въпреки това, потребителите на тези плодове не могат да трансформират телата си в съответните си вещества като потребителите на логия. Веществата, генерирани от потребителите на парамесия, се различават от тези на потребителите на логия. От това, че веществата, генерирани от парамесия, обикновено са рафирани, създадени от човека, включително блъсък, струна и отрова, докато веществата на логия се срещат естествено. Някои плодове дори могат да генерират изключително изискани предмети, включително храна, като бисквити и дрехи. Това беше от нас, надяваме се да ви е харесало и до скоро.